Да, добре. Вау, 6, 5, 4, 3. Това не е за гледане. Има ряз така, има ряз. Вау, това самолет, бе. 100% дизел, бензин. Ще ви кажа, ще ви кажа. 100% дизел, бензин. Моля? Просто изненадан съм. Изненадан съм, изненадан съм. Не мога да повярвам. Моля? Кажи. Не е за вярване. А добре, а какво е разходът на това? Истина ли показва? А, много интересно. О, тя е изгасна. Даже тя не е изгаснала, тя си работи, ако се ме пали. Е, това гасна направо убива. Е, супер. На жените им гаснат колите и това е невероятно. Аз мога ли да погледна двигателя? Да се убеда с очите си. Излитаме!